Тази вечер, за да ни изпеят и покажат и разкажат красотата на българската народна музика, сме поканили Аквателия. Бяха невероятните гласове на Аквателия с диригент Деляна Мичева. И изключително изпълнение. Доколкото разбрах, вие също се включвате с радост в инициативата на Елица. Ние се включихме на 4 март на аерогарата от Рим. Специално казахме, че сме част от голямото хоро. От голямото хоро. От Рим. Се включва. Последният ви концерт беше в Рим. Последният ни концерт беше в Рим. На 2 март имахме
концерт в зала Батини по повод националния празник на България. Така, мисля, че за пореден път Аква Делия достойно представи България. Какво беше общото усещане? За сигурно било вълнуващо. Не, че за първи път ви се случва, вие сте обиколили целия свят. Усещането е изключително вълнуващо, хора от Ватикана да ти засвидетелстват признателност след кардинали. Кардинали, да. Кардинали. Двама кардинали. Един е подскачаше на първия. Леонарди, който е Марко Леонарди, който е носител на Оскар. И е един изключително популярен актьор, не само в Италия и в цял свят, ни стана пръв на крака в публиката и искаше да се докосне до всеки един от нас. Той пожела да се снима с всеки един от нас. И мисля, че българите, да, българите ще носят в сърцата си дълго този концерт. Още веднъж искам да кажа, че е уникално това, което правим в Аква. Това е едновременно звучение на няколко народни песни. Ние сме уникални с това, че сме единствени. И също искам да повторя колежката, че най-радостният момент за нас беше след концерта, реакцията на публиката, която беше изумителна. Всички ние страшно много се вълнувахме. Нататъка, на 23 април ще имаме концерт. Чудесно. В галерията за чуждестранно изкуство. Ага. Искам да пожелая успех на начинанието на Елица. Нека да бъде не само нейно начинание, да бъде наше начинание, общо начинание, национално начинание. Страхотно. Сега ще помолим на Христо и ансамбъл Българе да ни покажат как се всъщност танцува това право хоро. Много ти благодарим, Елица, че ни запали. С теб сме, ще се включим всички. Благодаря за подкрепата, Искра. Благодаря на всички българи. Истински българи, които дойдоха с патриотичен дух тази вечер да направим следващата стъпка към изграждането на нашето красиво българско космическо хоро, мога да кажа вече, защото излиза извън пределите на България. Благодаря за подкрепата на Лили Иванова, на Валя Балканска, Стотека Багайди, които ми извъннаха вчера. Каня също космически гласове, хорът, в който пеех преди време, мистерията на българските гласове, всички българи, всички танцови фолклорни състави, читалища, училища, всички сте поканени на нашето прекрасно българско хоро. Добре. Така. Значи, стъпна пред.